тук е в момента или се избивам 3 стрима подред с тази игра, с този бонус или нищо, или съм вътрешно. 4 бона вече е тук. Надявам се да е поне 3 бона. Макса, не е абсурд да е макс това нещо. Лаудове на втора. Добре. Или избивам всичките стримове тук 2-3 дена, които правя, или нямам да работя отново. До тук върви перфектно. Ще натисна 2700, 2800, идеално върви. Сърца на първа нещо на 3 бона. 5 бона, чат 5 бона избивам предните стримове. 5 бона и предните 3 стрима са избити. Добре, карта си. 500 лева, добре. Десятки нещо. Добре. Котки, кучета, хамстери, каквото има да дава. Три въртки още. Казах Макса. Надявам се да изби поне 4 бона. Макса едва ли ще е 4 бона, поне да достигнеш идеално. Наистина си избивам другите пред стримове. Няколко стрима, които съм стримал назад. Добре, вече са избити, спокоен съм. Мога да си отдъхна и да поигра, ако трябва чат. Добре, сега започваме. 4200. Беше ми приятно да се видим между другото на този стрим. Колко ти да прекъсваш, беше ми много приятно. Чат ще се видим другата седмица. Май взех пак 4 бона. Браво, супер. Само да цъкна. В момента съм точно 0 на 0 с 3 дена, които съм стримвал, съм точно 0 на 0. Всички загуби, с съм това място, си ги избивам точно в този момент са избити. И наистина се чуя дали да продължи. Преди така съм решил да не върви dinero. Ами откъсах е човек, защото аз не съм ме откъсал, просто ще купя още един. Със сигурност. Просто предните 3 стрима им са много зле. И да не покажа така, както се знаеш. Не, ще игра супер разумно вече. Няма такива, както се знам, вече свърших.